Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги... Моля за тишина в залата! Уважаеми колеги, с разглежданите промени, които предлагате в Закона за социалните услуги, напрежението, което се създаде по тази тема, няма да се потуши, както заявиха вносителите, напротив. И не разбирам защо поради тази причина се бърза, защото това, което предлагате, са само някои козметични промени. Да, с някои от предложенията на колегите от Патриотите мога да се съглася, но от тях ще ги разгледаме по-подробно между първо и второ четене, но пък от една страна други се противопоставят на други закони, колеги. Преди малко и председателя прочете едно съобщение за произнасяне на Конституционния съд. Аз не разбирам защо по този начин избързахте и сега на дневен ред влиза като извънредна точка тази тема и не се изчака да се предложат и тези членове, които Конституционният съд реши за противоконституционни. Тези членове, които преди малко ние чухме, никъде не са отразени с изключение на един. И това е основната тема. Това, което предлагате, не отговаря на искането на хората отвън, на тези, които се противопоставят на този закон. И второ, преминавам към отделните текстове, които вие предлагате. Една част от тях са свързани с разширяване обхвата на сроковете и това доказва основното ни говорене по време на първо четене, че тези текстове, че тези срокове са твърде кратки и няма да се справи Министерството, а съответно и общините. Имаше огромно притеснение от страна на общините, имаше становище и на Националното сдружение на общините, че общините няма да се справят с така вменените им допълнителни ангажименти. И това става видно с предложените промени. И другото, което е много важно, аз смятам, че едно от най-добрите хипотези и най-доброто предложение в този закон е националната карта и съответно новото финансиране на социалните услуги или така наречените нови стандарти и допълнителните стандарти към тях, с което, уважаеми колеги, ще се подобри заплащането и качеството на социалните услуги. Какво правиме сега? Ние го удължаваме още с една година. Това ще се случи 2020 година. И до тогава, по сегашният ред, ще бъде финансирани социалните услуги. С какво това ще реши проблемите в социалната сфера? С какво тези предложения ще могат да подобрят заплащането на социалните работници, на качеството на социалните услуги, на това, че няма квалифицирани кадри? Тези предложения няма да променят тези проблеми, които са в основата на социалната политика. И накрая искам да завърша с това, че всъщност основното, както и започнах, исканията на гражданията ги няма. Това са технически промени, козметични промени и лицензирането, което е основното притеснение на хората, лицензирането на частните доставчици тук не е отразено. Или така нареченото приватизиране на социалната услуга или превръщането и в бизнес. Няма лошо да има частни доставчици, които да правят тази услуга с собствени средства, с частни средства, но когато е финансирано от държавата, трябва да има по-добър контрол. Аз тук такива предложения не виждам. Благодаря ви. Благодаря, уважаема госпожо Желева.